Докторе, чувал съм, че упражненията могат да удължат живота. Това истина ли е? Не губете време за упражнения. Всичко се износва в крайна сметка. Ускоряването на сърцето не ви кара да живеете по-дълго. Все едно да кажеш, че удължава живота на една кола, като караш по-бързо. Искате ли да живеете по-дълго? Дремнете. Трябва ли да намаля приема на алкохол? О, не! Виното е от плодове. Плодовете са много добри, бирата е от зърно. Зърното също е добро. Пържените храни не са ли вредни за вас? Храна, пържена в растително масло. Как получаването на повече зеленчуци да е лошо? Вреден ли е шоколадът за мен? Какаови зърна. Още един зеленчук. Това е най-добрата храна наоколо. Плуването добре ли е за вашата фигура? Ако плуването е полезно за фигурата, обясни ми вида на кита. Важно ли е влизането във форма? Хей! Кръгъл също е форма. Надявам се, че това е изяснило всички погрешни схващания, които може да сте имали относно храната и диетите. Накрая докторът обобщи. Вижте, господине, животът не трябва да е пътуване до гроба с намерението да пристигнете благополучно в привлекателно и добре запазено тяло. Яжте каквото искате, защото пак ще умрете. Не позволявайте на лекари и треньори да ви измамят. Изобретателят на бягащата пътека почина на 54 години. Изобретателят на гимнастиката почина на 57 години. Най-добрият футболист в света, Марадона, почина на 60 години. Но изобретателят на KFC почина на 94 години. Изобретателят на марката Нутела почина на 88 години. Представете си, производителят на цигари Уинстън почина на 102 години. Изобретателят на опиума загина на 116 години. При земетресение изобретателят на Хенеси умира на 98 години. Как лекарите стигнаха до извода, че упражненията удължават живота? Заекът винаги подскача нагоре-надолу, но живее само 2 години, а костенурката, която изобщо не прави упражнения, живее 400 години. Така че починете си, разхладете се, яжте, пийте и се наслаждавайте на живота си. Така или иначе ще умрете.